Aye. Изключително съм щастлив днес за пореден път да ви поздравя с добре дошли. Както казват японците, пътят към съвършенство се гради с малки стъпки. Днес нашата болница прави поредната малка, но изключително важна стъпка към по-доброто, към новото, към по-добрите условия за всички наши пациенти и за всички работещи в УМБАЛ Свети Георги. Само преди 3 месеца направихме първата копка на новия корпус, в който да поместим детската клиника. И тя напредва с изключително бързи темпове, вече може да я видите от южната страна на блока. Днес правим поредната, малка, но изключително важна крачка към изграждането на многоетажен паркинг с хеликоптерна площадка и директен коридор към спешното отделение на болницата. Този паркинг ще има около 603 места. И ето днес вече имаме успешно подписан договор за кредитиране на обща стойност 27 милиона, което означава, че ние ще успеем да финансираме не само този обект, но и още няколко други важни неща, например обект за фотоволтаици, преместване рица клинични звена като хемодиализа, нефрология в друга наша сграда, която ще бъде ремонтирана. Така че болницата няма да спре до тук със своята амбициозна програма. Благодаря ви още един път изключително много. Имаме държавни, общински, частни здравни заведения, в които работят изключителни специалисти и нивото на медицинското оборудване се повишава непрекъснато. Това, от което имаме нужда, е подобряване на инфраструктурата. И днешната първа копка на многоетажния паркинг, заедно с хеликоптерна площадка, е една правилна стъпка в тази посока. За нас Университетска многопрофилна болница Свети Георги е стълба на здравеопазването в Южна България. И при наличието на такава хеликоптерна площадка ние ще можем да сме сигурни, че пациентите и нуждаещите се в най-кратък срок, още след пристигането на първия хеликоптер, ще могат да бъдат обслужвани и адекватно транспортирани до лечебните заведения. Пожелавам успех на строителите, да бъдат така упорити и така устремени към постигането на целта, както и ръководството на болницата. И се надявам да ме поканите и на разрязването на лентата или пък кацането на първия хеликоптер. На добър час! Благодаря ви!